Виждали ли сте този лъв? Това е лъвът на Амфиполис. Намира се в северната част на Гърция, на 280 км от София. Освен че има заплашителен вид, той е и с гигантски размери. Самият лъв е висок над 5 метра, като само главата му е широка 2 метра. Заедно с пиедестала се е извисявал на внушителните 13 метра. На възраст е на близо 2500 години. Останките му са намерени в коритото на река Струма, която извира от Витоша и се влива в Бяло море. Предполага се, че лъвът е бил пазител на гробница на знаменит генерал, служил на Александър Македонски. По времето на Първата световна война, британски войници са опитали да отнесат лъва в Лондон, най-вероятно за да бъде изложен в Британският музей. По случайност, в същия момент българите атакували. Британците отстъпили, изоставяйки назад останките. Така кражбата била предотвратена и лъвът все още стои там.